Как се радваш, виж като чуеш за стране навътре, как се радваш, защото си срал навътре скоро, нали? Ти си се посрал отдавна, виж какъв шебек си. Срал ли си навътре, те питам скоро? Ти срал ли си? Защо отговаряш на въпроса с въпрос? А? Ти си срал отдавна, Оксана не... Значи виж колко си прост, не мога да асимилираш изобщо какво ти говоря, обаче се опитваш по някакъв начин да изпъкнеш, нали? Го виж чак дъвче и те да ти свършат всичките 200 човека в лайфа в устата да справиш гаргарата. Разпучучо, бушане мазана си кемана на копеле. Разбрали? Зле поддържан педерас. Ще те шибам в джамията на килимчето и ще бия с Библията по главата, мукло. Да. Какво ми заекваш като стартер на москвич? Некадърник. Ти много ли си кадърен, бе? Гей? Тук са мижите за точки, да. Какво? Мижи са за точки тук. Изплюй спермата, не ти в устата не се чуваш. Фъфлиш. Сика на гетине, бе. Направо. Той не мога да говори този.